Много добре да се каже. Много добре. Значи и наблизо. Де. Каква това прави? Ето го е. Иди, бабки. Иди, бабки, иди. Пустан! I'm fine, thanks. What about you? This is so fucking difficult. You know. What's the Да. Ай, Кристиана Вятър. Гей. Ей, давай шанс, защото като шнур. Гей, така ще шибна между очи. Ногти. Баче, се трябва да капе. Северме! Какво поможе, братле? Кой, дайте да... Не ми трябва много. Дайте на децата да опитат. Ето даваме на децата. Значи ти го пробвай, бамбуче. Обаче котката е добър ловец. Гей, какво става? Нормално. Ама трябва да им покажеш как става. Аз вече знаем. Не знам. Не съм това. Иди, Скорото е много добър майстор. Значи, идеята каква е? Кърпа, мога да хвърля ли? Ето така да правиш. Стоп! Ето така. Значи тук е същата работа, само че това. Значи трябва да замахнеш и изведнъж рязко да спреш. Какво се получава? Ето така. Ето как се напусваш. Значи. Слони така. Ето така хубаво. Пали се. Котката държи малко шнура. Ето така. Имаш ето така и. Ей. Стигни малко ръката. Горе, спири. Горе. Идеем. Няма да хапеш. Ето, так, виж, замахаш. Какво ти трябва на тебе? Ма не е толкова лесно. Так. Сеш как? Здравейте, да се изглежда. Да, Е, това положение. Спираш ето горе, спираш горе. Иде да надолу. Так. Така е, че нещо не трябва да носи. Аз не снимам. Зеленото ляво. Горе. Няма да даваш ръката напред. Даваш ето така.